Какво е това? Сърчицето. Я? Пак? Я кажи сега това на кой е? На кой е това, мамо? Там. На кой е? Мама. На мама? Дай на мама. А това на кой е? Виж. Виж, ей, това на кой е? Мама. На мама? Не, това е на Митито, бе. На кой е това, мамо? Ох, няма мама съкровище злато. На Митко, нали така? Мама добричка ли е? Да, мамо. Мама добричка ли е? Мама добричка ли е? Конче. Я да ти видя. Ще кажеш ли мама добричка ли е? Не. Как милеш, мама? Мама, как се миля? Как се милва мама? Как казваме? О, мамо, колко си добричка. Браво, мамо. Много си добричък. Дай целувка на мама. Дай на мама целувка. Дай целувка. Много ти обичам. Много.